Здравейте, уважаеми зрители! Понеделник, точно в 18, започва обзорното спортно предаване по DCTV. И този път ще направим анализ на всичко по-интересно от света на футбола и спорта през 7-те дни назад. И тази седмица не липсваха спортни събития, макар че бе по-бегло и по-посно от към такива. Не липсваха обаче и успехите на пловдивски спортисти. Кристиян Василев стана четвъртия пловдивчанин, който спечели виза за Олимпиадата, след като Георги Божилов и Кристиян Василев се класираха на пето място в финал Б. Дисциплината двойка скул на световното първенство по гребане във френския град Егбелет. Така нашите момчета завършиха на 11-та позиция в крайното класиране, с което си осигуриха олимпийска квота за игрите в Рио през 2016 година. Националният отбор по волейбол на България за девойки до 20 години завърши с успех подготовката си за предстоящото световно първенство, което ще се проведе в Пуерто-Рико от 11 до 19 септември. Момичетата на Иван Петков победиха женския тим на Бурса Спорт Бурса с 3-0 гейма. В контролна среща играна в зала Колодрума. Това бе и първият волейболен матч в новата зала. Пловдивският колоездач Николай Генов се класира на второ място в общия старт на 135 км на Балканиадата по колоездене на шосе, която се провежда в турския град Одрин. Димитър Кузунов ще стартира директно от основната схема на тенис турнира на червени кортове в Марокко с награден фонд малко над 42 000 долара. Отборът на Ботев Пловдив победи с 5-0 Локомотив Горна Оряховица с 2 гола на Кифует, новото попълнение в тима на Ботев, в контролна среща играна на базата в Коматево. Над 150 състезатели от 9 държави ще вземат участие в международен турнир по спортна аеробика за Купа Пловдив. Турнирът ще се проведе от 18 до 20 септември в залата на Пловдивския университет Паисий Хилендарски и ще завършим с традиционните любопитни кадри. След малко очаквам студиото и нашите гости днес, легендата на Ботев Динко Дерменджиев Чико и Красимир Тенков, председател на Сдружение Брестовица 1924 и менеджер на професионалната, т.е. на мини-футболната лига за Пловдив. Започваме с весете първо от гребането. Георги Божилов и Кристиян Василев се класираха на пето място в финал Б. Дисциплината двойка скул на световното първенство по гребане във Франция. Божилов и Василев преодоляха 2000-метровата дистанция за време малко над 8 минути и завършиха на 11-та позиция в крайното класиране, с което си осигуриха олимпийска квота за игрите в Рио следващата година. Други двама българи, Александър Александров и Борис Йотов, които се състезават за Азербайджан, спечелиха този финал Б и също се гарантираха участие на Олимпиадата до година, а другият представител на пловдивския клуб по гребане Хеброс, Неделчо Василев, се класира трети в финал С, което му отреди 15-то място в крайното класиране. Преди няколко дни Десислава Георгиева спечели бронзов медал на световното погребане за девойки до 23 години, така че успешна година за пловдивското гребане. Кристиян Василев, както ви казах, е четвъртия пловдивчанин с квота за участие на Олимпиадата през следващата година в Рио де Жанейро. Визи за Бразилия вече се осигуриха лекоатлетката Габриела Петрова, пловкинята Нина Рангелова и стрелецът Антон Ризов. Преминаваме към вестите от волейбола. Националният отбор по волейбол на България за девойки до 20 години завърши с успех подготовката си за предстоящото световно първенство, което ще се проведе в Пуерто-Рико от 11 до 19 септември. Момичетата, водени от Иван Петков, победиха женския тим на Бурса Спорт Бурса с 3-0 гейма в контролна среща, играна в зала Колодрума. Това бе последна проверка на морето и националки преди от пътуването им за Мондиала. Преди седмица волейболистките ни спечелиха и сребърни медали на Балканиадата, която се проведе в сръбския град Суботица. Там допуснаха само една загуба и то на финала от домакините от Сърбия. Нашите представителки тръгват за Пуерто-Рико утре, 8 септември, от летище София в 14 часа с полет от Франкфурт. Другите новини за успехи на пловдивски спортисти. Пловдивският колоездач Николай Генов, който ни бе гост в предишното предаване, се класира на второ място на Балканиадата по колоездене на шосе, което се провежда в турския град Одрин. Първият етап на първенството, общ старт с дължина 135 км. В самото начало състезателят на Цар Симеон се откъсна с още петима колоездачи пред основната група,
Бегуците бяха трима представители от Турция, двама от Кипър и Николай Генов. 25 км преди финала, колездачите от Кипър изостанаха и не успяха да прихванат атаката на един от турските състезатели, който пресече пръв финалната линия в Одрин. В заключителните 2 км Николай Генов пък се откъсна от другите двама представители на страната домакин и се класира на второ място. Състезанието се проведе при много тежки атмосферни условия и задушно време и рекордни температури в южната ни съседка. Тенис весете Димитър Кузманов ще стартира директно от основната схема на тенис турнира на червени кортове в Мекнес, Марокко, с награден фонд 42 500 долара. Съперник на 22-годишния българин в първи кръг ще бъде петия схемата португалецът Гастао Елиаш. Това ще е първи матч между двамата при професионалистите. При успех над Елиас, Кузманов ще играе на осми на финалите срещу победителя от двойката Руи Мачадо от Португалия и Михел Линцер от Австрия. Мико е в серия от 18 поредни победи, спечели два турнира. Футболните вести, отборът на Ботев победи с 5-0. Локомотив Горна Оряховица в контролна среща играе на базата в Коматево с 2 гола на Кифует, футболиста, който е на проби, един на Божидар Васев, който пък се превръща в голмайстор за жълточерните в предсезонната подготовка. Сега отбеляза пък и в последния официален матч на Ботев при победата над Черно море. По един гол в този матч добавиха Димитър Лексиев и Пламен Николов. Спарингът се състоя от 4 половина по 30 минути по настояване на старши треньора на Ботев Ермин Шилек и бе изгледаното около 1500 зрители, така че толкова публика няма дори на някои срещи в А-група. Наставникът на Ботев забеляза и двете попълнения Жоел Цибамба и Кифует, който ви казах, че вкара гол, а пък официален дебют направи Орлин Старок и Костадин Велков също кара изпитателен период в Ботев Пловдив. От 18 до 20 септември пък в града ни ще се проведе Пловдивския домакин на традиционния вече международен турнир по спортна аеробика. Колеги, имаме кадри, ако може да покажем и снимките, ето, които ни представиха и тази година. Това състезание е включено в годишния календар на Международната федерация по гимнастика. Предстоящото събитие се организира от спортен клуб Аеробика АМД с подкрепата на община Пловдив и Българския съюз по аеробика с председател известната Йорданка Благоева. Състезанието ще се проведе в спортната зала на Пловдивския университет Паисий Хилендарски. Участници са от 9 държави – Алжир, Израел, Италия, от Португалия, Русия, Швейцария и от Турция. Естествено, България. Състезателите са разпределени в 4 възрастови групи. Деца от 9 до 11 години, юноши и девойки младши възраст от 12 до 14, юноши и девойки старша възраст от 15 до 17 години и мъже и жени над 18 години. За всички желаящи входът е свободен. Програмата е на 18 септември. Тренировки на 19 септември има квалификации, които са от 9.30 до 19.15 часа и на 20 септември от 11 часа до 16.40 са финалите на този турнир, който е 6-ти в програмата на спортната аеробика. Сега ще ви запознаем с една прекрасна инициатива. Провела се през почивните дни в Пловдив. На 5 септември се проведе откриването на мини-футболна лига Пловдив. Даваме гласност на всяка една проява, подпомагаща развитието на детския и аматьорския футбол. Проведе се матч на звездите между младежи, лишени от родителски грижи, и отбор Надежда и легендите на Пловдив прославили нашия град. Само споменаването на името на легендата на Ботев, жълто-черната икона Динко Дерменджиев Чикоин, неповторимия Гочо Василев, сигурно е достатъчно за вас. В инициативата взеха участие многократните шампиони в аматьорските турнири, типът на Вип Дент и футболен клуб Брестовица. Мотото е да кажем не на расизма. Младежите от националния отбор Надежда пък направиха генерална репетиция, бих казал тренировка, преди заминаването си за световното първенство, което започва на 11 септември. Мини-футболната лига ще се проведе в 7 от най-големите градове на България, естествено и в град Пловдив. И тук е време да включим нашите гости в предаването. Казвам добре дошли на Динко Дерменджиев Чико и на Красимир Тенков, учредител на цялата тази мини-футболна лига. Здравейте, господа. Добър вечер. Здравейте. Първо съм изключително доволен, че ни гостувате. За Динко Дерменджиев излишно сигурно да го казвам, но Краси, ще започна с теб. Какво породи учредяването на тази мини-футболна лига? Здравейте. Първо искам да ви благодаря за поканата във вашето предаване. Това, което породи създаването на детска школа Брестовица 1924
с управителния съвет с Динко Дерменджиев и с Тодор Смиленов и създаването на мини футболна лига Пловдив, както казахте вече, за развитието на младежта и спорта и в нашия град също, защото все пак бих казал, че е най-големият град на легенди, а именно децата и аматьорския спорт подпомагат това те да бъдат следващите легенди на град Пловдив. Създадохме школа, която е Брестовица 1924, в които участват 12 годишни деца, деца Б, както и футбол 7 също участваме с момчета от Брестовица, както и с господин Динко Дерменджиев имам голямата чест да бъде треньор и нечица от 6 до 10 годишна възраст. Идеята и инициативата е просто тези дечица да имат по-светло бъдеще, по-голяма дисциплина и дай Боже да имат реализирани мечти. Идеята също за тази школа детска е не само на футболно ниво. Ние искаме да правим ежемесечно, не само на Коледа, както за съжаление стават повечето инициативи и благотворителности. Искаме да направим така, че тази школа да покаже дисциплина, да покаже и едно уважение и респект. Давам пример. Не е нужно, знаете, в това положение, в тази криза, в това безпаричие, да ходим и да търсим спонсори, да събираме пари. Достатъчно е да се обединим всичките деца от школата, треньори, ръководство, родители, защо не и приятели. Примерно този месец да отидем в Брестовица. Това ще е първата ни инициатива на края на месеца, да почистим примерно двора, да боядисаме примерно оградни съоръжения, всичко, което може да направим. Другия месец може да отидем в някой съседно село или пък в града, ако ще е и да изчистим двора на една баба или на дядо, които имат нужда. Това смятаме да го правим също към самата школа, за което да създава и дисциплина, отборен дух и да покаже уважение и респект към българските граждани. Ако трябва с една дума да обобщи всичко това, което каза, не само на Коледа да се случват чудеса. Абсолютно, да. Всеки месец, всеки, който искам да използвам телевизията, вашата прекрасна телевизия, ще имаме също архив, ще имаме имейл контакти в нашия сайт, в който всеки човек може да каже проблемите си. Естествено, че има много проблеми, ще гледаме да оцеляваме с ръководството най-важните и ще, каквото може ще помагаме. Да включим и един Годерми жив Чико в този разговор. Чико, ти получаваш сигурно всеки ден някакви покани за събития, мероприятия, няма как да си навсякъде. Кое те запали в тази идея? Защо се включи в тази инициатива? Първо да благодаря за поканата, която ни отправихте. Малко съм неразположен, може би някакъв вирус. Ще ме извините, ако така изглежда не съм комфортно и в приказките, но се надявам да се мобилизирам, за да кажа няколко думи тук пред вашата прекрасна телевизия за това, което Краси ме покани, като разказа всичко това, което има като идея. На мен много ме впечатли всичко това. Той е младо момче, футболен човек, с богата ерудиция. И сега това, което той се представи в началото на нашия разговор, досещате колко е ерудиран и в час по всички въпроси, които се отнасят не само в областта на спорта и на футбола, а и в всички други неща от обществения живот. Така че хареса ми откровенността, идеята, тъй като аз от доста време не съм ангажиран така с работа нито в Ботев, нито някъде другаде. Имам и деца, които се занимавам един път в седмицата, в събота, в Оптимума, първи, втори клас и по-големи, от 4-5 години. Обичам много децата. Така приятно ми е да работя и до края на моя живот не знам колко ще продължи, защото не съм малък, да помогна на Краси в тая негова идея. Има какво да дам от себе си като опит и като футболист в далечното минало, като треньор, работата ми в детско-юнския футбол, спортното училище, паралелката 3 години и
да приложа всички неща като идеи, тъй като аз имам коренно различна коренно различно виждане по отношение на... Само, че ако ще прекъсна за секунди, просто забравих да се изключи телефона. Моя е изключен. Да, по-скоро това е негови. И накрая се звъни телефона, но ще продължим разговор. Надявам се да не е толкова настоятелен на който е от вашите приятели. Извинявам се, че те прекъснах, Чико. Да. Темата, която и ти подхвана, е болезнена. Защо легендите на български, в частност на пловдивския футбол, са извън спорта? И прави чест на Краси, че те е повикал и че успял да те запали. Аз си признавам, че за първи път чувам идея, която гледа като цялостно възпитание на този процес. Не само да направим децата спортисти, но да и да ги възпитаме. Защото с Чико със сигурност ще говорим на темата за националния отбор. Болезнена е след поредното отпадане на националния отбор, по-скоро не е участие на голям форум. Една, според мен, моето мнение, една от големите причини е това, че нашите футболисти са, да не казвам, зле възпитани или почти невъзпитани общо взето. Тази идея, според мен, се заслужава. Чисто футболно, какво може да спечелите от мини-футболната лига? Смятате ли, че вие може да бъдете онази прословута пирамида, за която говорим, всеки спорт, която е нужна, за да може да се изкача нагоре към високото майсторство? Аз мисля, че в България има много талантливи деца, дори на по-зряла възраст, ако мога да кажа, юноши и старша възраст, които просто нямали шанс. Днеска разговарях с един човек, в който ми каза следното, което аз мисля. Защо да ни обедините всички аматьорски лиги в едно? Следващата седмица това ще бъде моята задача, за да направим не само Балканяда, в която ние ще участваме от 7-те града на България, които имаме вече лига мини футболна, нали, лига, не само републиканско или нещо подобно, но искаме да участваме в други форуми, като европейско и световно, в които, бих казал, много хора биха се гордели с българските деца, с българските футболисти, дори на аматьорско ниво, и мисля, че когато има нещо хубаво, когато има един футболист, ако не е забелязан от България, надявам се да бъде забелязан и от чужбина. Идеята за развитие на аматьорския футбол се породи благодарение на Николай Хаджиев, за което много му благодаря, че ми покани да участвам в проекта МФЛ България. Между другото, наблюдахме кадри точно от събитието, за което говорихме на 5 септември. Да. Тези кадри бяха оттам. Мисля, Чико, доколкото видях, беше по екип. Радвам се, че се включи на 75 години и показа качества по-добри, смея да кажа, от мъжки отбор на националния тим на България, в което допринесе голяма радост и не само в децата, и в гостите, и в отбора на надеждата, национална отбора за деца, лишени от родителска грижа. За мен беше чест, както за Николай Хаджиев, президента на МФЛ България, да играем на едно ниво с господин Динко Дерменджиев, за което му благодаря много. Аз съм сигурен, че е запалял искрата, казвам, отличен опит в децата, които се интересуват от футбол, макар че легендите малко ги позабравихме. По-рядко говорим за тези, които са дигнали нивото на българския футбол, повече говорим за жълтините, тези вести, жълтите, би ги казал, около днешните футболисти. Нека да кажем за мини-футболната лига. Ще бъде в 7 от големите градове на България. Ти си менеджер за Пловдив. Да, аз съм менеджер за град Пловдив. Също така участвам и в Варна, София, Бургас, Пловдив, в Добрич, в Силистра, Страшмирово. Това е за момента, което сме направили. Идеята е проектът да стане по-голям. Подписали сме договори също с Румъния, Сърбия, Турция и Гърция, за която ще правим Балканяда. Имаме хора, които седат зад нас и ни помагат, които и те са грабнати в тази искра, което ние започваме с господин Динко Дермечиев и господин Николай Хаджийски, в която не само просто да направим и да запалим искрата в футбол и да допринесем за развитието и спорта, не само за футбол, и за други спортове. Футбол също е дисциплина, което смея да кажа. И в самата футболна лига и за деца, защото ще правим от 19 до 19 годишна възраст, ще изискваме всяка седмица преди мачови бележници, за което, бих казал, е много важно и за дисциплина, и за отношението към образованието.
ежемесечно ще правим също в конферентни зали срещи с родителите. Самата инициатива е направена така, защото не всяко дете може да стане футболист. Всеки има мечта, но футбол според мен е на първо място религия, на второ място дисциплина, в която ние искаме да преоткрием във всяко дете. Футбол е социален феномен. Това ще го сподели и Чико. Аз бих попитал, Красите, бих те попитал, как би се опазил от менеджерски интереси? Ти няма как да спреш едно дете, което в своето си развитие реши да тръгне да направи качка по-нагоре, но явно целта не е да високото спортно майсторство пред вас. По-скоро тези деца, които са отхвърлени от школите, от клубовете, които искат да играят, но не успяват да намерят място. Смея да кажа, че като за първа година нямаме големи очаквания, въпреки това, че още на старта на първенството дечицата, деца Б победиха отбора на Хисара с 6-3, за което ръководството с Тодор Агов и с Пламен, супер Пламен, както му казват на треньора, който събра тези дечица от Брестовица. Мисля, че това дисциплина и това едно дете да стане футболист го приемаме на сериозно. Нямаме на идея от другите клубове да чакаме децата, които не могат да отидат. Вратите са ни отворени за всички. Има какво да дадем на всяко дете с господин Динко Дремеджиев, Тодор Смилинов. Надявам се, че отношенията ни партньорски с други клубове също могат да допринесат за развитието на тези деца. Нашата идея не е да развиваме футболисти, да ги продаваме, да печелиме пари. Всяко дете може да избира отбора. Може тази година да е при нас, друга година да е при по-голям отбор, за което аз много бих се радвал да това дете да има собствен избор. Това е нашата цел. Нямаме идея да ходим да търсим деца, да крадем деца или нещо подобно. Подобна практика има в нашите клубове. Има в клубовете, при нас няма, но не подценяваме и това, че едно дете може да излезе от наша школа като талант. Все пак и натам работиме. Футболът със сигурност има онази пирамида, за която говорих аз. В България е страшно много клубове, детски школи. Няма го високото спортно майсторство. Тук бих включил и Чико в разговора. Още от болката от матча между Италия и България, по-скоро от България и Норвегия. Как би коментирал, Чико, последните два матча? Ти си участник на три световни първенства, поредни. Ние сега не можем да се класираме от 10 години на първенство, а към на три световни първенства поред. Аз да си продължа разговора от... Паралелно на паузата, че за идеята първо, това е най-важното. После ще коментирам някои неща от мача с националния отбор на Италия. Но аз искам да дам насоката и началото на идеята на Краси. Все пак да помогна идейно, ако те харесат моята идея, предполагам, че, защото моя критерий е съвкорено различен от много школи, от много работа в детско-юнския футбол. Моята цел е, тъй като изключително много наблюдавам развитието на школите в България, интересувам се, знам как се работи и треньорите. Но самите треньори са притеснени, натиснати да дават в началото резултати, да играят за точки, да играят за класиране, което аз го отхвърлям категорично до 16 годишна възраст. Значи децата трябва да се научат на техника първо, с голяма обич да се работи с тях, без да имат изключително притеснение в работата, тъй като те на 7-8 годишни дечица, те имат своя живот, те опознават света, опознават околната среда около тях и не бива така с строгост в учебно-тренировъчния процес да се отнасят треньорите. Имам богат опит в това отношение и да се правят футболисти
в далечното минало или в настоящето според възрастовите групи, а не отбори. Да спечелим ние шампионска титла и в различните възрастови групи, републиканско първенство, нали, младша, старша възраст и така нататък. И в крайна сметка, като сложим чертата, приключвайки на 19 години цикъла на юношеството, и да няма нито един футболист, който да играе в А-група. Е, това е неописуемо, не мога да си го представя. С малки, нали, изключения. А да не говорим, че на 18-19 години вече в националния отбор трябва да играят такива футболисти, както беше с Недели. Аз влезнах на 19 години в националния отбор, от вратар нападател, и на 20 години бех на световно първенство. Да не говоря за това, че Бакалов, Младенов, Коци Костадинов, всички тези футболисти от страхотния отбор, който направихме от това поколение на Хари Георгиев, лека му пръс, станаха прекрасни футболисти. И какво е притеснението на треньорите да вкарат млади футболисти още от най-ранна възраст? 17, щом има данни. Нали, пак повтарям, Попов, моя колега, на 17 години, идва в 10-ти клас в Ботев и фурор. А сега на 20 им казваме надежда. Така. И това е така като мое виждане, тъй като аз няма да доживея да видя до... тъй като съм на възраст, но вероятно Краси ще се радва на това, което като инициатива има в неговото съзнание, в неговите идеи, да се радва заедно с мен в отвъдното аз, а той млад, жив. Да, нали? Боже, още дълги години така, да не радваш Чико. Еми, живота е такъв, че не може. Идва момента, в който си отиваш от този свят. Много си прав тези думи, с малки изключения, с изключение може би на Литекс. Всички други отбори правят тази грешка, за която ти говориш. Да. Търсят се резултати, от малки се търсят резултати, убиват като че ли в децата стремежа им да изпитват удоволствие от играта. Футбол е игра. Точно. По-скоро го правят като професия. От 12-13 годишни започват да изпитват като че ли са професионални футболисти, което е огромна загуба. Заключение на нашия разговор, какво бихме казали? Да продължа тези, за нещо които... или после ще... По-скоро краси, нека да кажа, тъй като времето ни е ограничено. За националния отбор, с две думи. Причината според теб. По-накратко причината... Еми, какво да ви кажа, тук последните години виждате, че чак толкова не са лоши футболистите ни, но самото притеснение, натиска, отговорността идва до такива негативни резултати. Ако вземем, например, Холандия, вижте какво става с Холандия. Да, сила в световния футбол, ми те не правят трагедии. Нали? Те не правят трагедии. Има си моменти, в които циклично години има едно поколение страхотно, прави успехите, както беше от 94-та година, както нашето от 66-та до 70-та година. Нали, страхотни футболисти с изключително резултати. Значи, ние сме пети в Европа, класираме се непрекъснато за световни финали и така нататък. И това е сега. За мен, от тук нататък, трябва трезво да се видят нещата около цялостното състояние на българския футбол, на клубно ниво. И най-важното е да се огледат всички млади и перспективни футболисти, да им се даде шанс още от предстоящите два матча, които остават, и да се тръгне спокойно да се работи. Това, към което вие двамата явно се стремите, да се даде шанс на младите футболисти. Краси, какво би казал на тези, които гледат с недоумение или по-скоро скептично към цялата тази идея, и към онези, които искат, примерно, да се запишат децата?
Първо, което искам да кажа е, както господин Динко Дермеджиев е играл едно време от сърце, а не за пари, така и следващото поколение да има сърце, да не е професия, просто да се забавляват. Всичкото е дар от Господа и упорито си тренировки. Благодаря ви за това участие. Времето наистина като че ли бе кратко, с Чико може да си говорим с часове, с дни, аз ще те помоля само. Искам да завърши на фона малко, на картината, която сме приготвили. Завършваме винаги с любопитни кадри. Колеги, ако сме готови, нека да ги пуснем. Ще те помоля само, любопитни куродни са тези кадри. Професия футболен съдия. Съдията винаги е виновен. Дори да е взел правилното решение, фенове, треньори, футболисти постоянно изразяват несъгласие. Тези кадри са от световния видеообмен. Чико, нека да си каже и това, което искаше да каже в заключение. Нашите зрители да видят любопитните кадри от света. Искам да кажа, че много е важно чрез вашата телевизия да огласим селекцията, която ще правим от... Ние сме започнали, но тепърва ще правим селекция за децата, за сдружението, нали? И каним всички, които се интересуват, родители на всички възрастови групи, да се обърнат към нас. Значи, ако трябва да си дадем телефони, нещо. И сигурно в интернет могат да ви намерят мини футболна лига Пловдив. Да. Достатъчно ще бъде ли? mf-league.com може да видите абсолютно всичко за нас. Времето ни изтече с тези любопитни кадри, с прекрасния разговор с нашите гости. Отминаха и тези 30 минути отредени за футбол и спорта. Така се разделяме до следващия понеделник, точно в 18.